Това не са просто латински думи. Това са диагнози. Редки, но фатални. Редките болести са сериозен медицински и социален проблем. Те са проблем на пациента, на неговото семейство, на цялото общество. Информационният център за редки болести в Пловдив е единствен в страната. Деянчо е на 8 месеца. Страда от артогрипоза. Казвам се Цветелина Юрукова. Синът ми Деян страда от артогрипоза. Нуждае се от ежедневни поддържащи грижи. Някои редки заболявания са съвместими с воденето на нормален живот. Условието е ранна диагностика и подходяща терапия. Казвам се Стоил Лазаров. Свещеник съм в град Ракитово. Страдам от вроден имунен дефицит. Казвам се Камелия Чернева. Председател съм на асоциация муковисцидоза. Самата аз съм пациентка с това заболяване. Като мен страдат още 180 деца и млади хора. Редките болести засягат по-малко от 5 на 10 хиляди човека. Това са едни изключително тежки хронични заболявания, които изискват постоянни грижи и изключително скъпо лечение. Заедно можем да помогнем, да обединим усилията си. Твоята подкрепа е важна за нас.